Това беше гениално, ще го запишем. Това ще го запишем, този режисьора само да премести пушките. Айде, моля ви. Ама не гледайте в камерата, помежду се гледайте и мене гледайте. Значи Петко Лекомандиря, Петко Лекомандиря. Яла се Петко остави от Сванка Пуско предвършство. На майката се даде. Спирам. Ама добре ли? Добре ли? Дани! Давай 3-4. Петко капитани. Не, фалшиво е! Преди беше по-добре. Дани, застани до... Преди беше идеално. Петко капитани. Давай, че няма време. Ивайло. Айде, 3-4. Петко капитани. Петко Някой има ли пистол? Добре, Дани, музикално какво ще кажеш? Музикално е добре. Добре, да, ама пей ти ме, Дани, зад кадъра е тук. До пушката.